стол, дом! Викнете нас! Ще ни бъдат нужни! Стол! Няколко. Маса! Чаршафи! Още! И вземете нещо, с което се прехранвате. И ето я къщата! Издържана на сняг, дъжд и всичко. Нищо не сте видяли. Така, къщата е готова. Дедо Гоша! Къщата е готова! Перфектно нещо! Чакайте пара да видям. На пара? Айде си! Е новата ми къща, каква е здрава! Викнете, бригада Стардом? Да! Каква хубава къща! Викнете, бригада Стардом, за да ви я прави Стардом. Ето, заповядайте половина лева. Чао! Мерси! Чао! Викнете, бригада Стардом! Да, държам жестичките пари! Ако искате и вие да ви направим Стардом, звънете на ето този номер.